Сега ще излъчиме погребението на Пю-Пю. Мери Крисмас. Спокойно, миличкото, ще ти купа сиренце, ще ти купа и Magic Stick Man, моля ти се. Ще ти купа даже и Батман с 3 вида оръжия. И се притеснява. Мама, Пю-Пю, мама, Пю-Пю. Нещо заби. Това не е реално просто. Но все пак няма значение. Купете си най-новия L'Oreal, който струва 7,40. Тя много добре чисти. Там. Ето, погледнете, виж как съм си чистила грима. Просто няма начин. И затова нося очилата, просто защото толкова са ми слепително изчистени очите, че просто няма начин. Сипете си захарче, пластмаси. Ето, вижте, пише пластмаси. А виброцил е много добре за носа. Да. А тук има някакви гадни бомбони. Дона си ги държи от супер много време. Няма значение.